Какво става, приятели? Аз съм Радослав Стоянов и както си от заглавието днешното видео ще има един скандален разговор. Тези момичета са 0.10, има и 0.11. Всичко стана на етап, започваме да говорим салами и така нататък, също за сексуалния сега, нека да не се завираме тук. Всичко започна от нищото, обаче те започнаха да свалят малко не така, да правят по-мръсна тема. Стигна до това, което ще видите сега, може би сте видяли вече, ако сте превъртяли напред. Това видео беше скандално и го качвам не за популярност, а за да видите какви хора, или какво става 0.10 и 0.11, какво представляват в 21 век. Сега само мога да ви пожелая приятно гледане и нека, ако искате втора част, да достигнем малко повече лайкове, малко повече абонати и всеки петък и събота пускаме лайв на Оме ТВ. Айде! Бе, чакай малко, добре, чакай малко сега. Стойте, искам да сметна нещо, стойте. Ще ви кажа после, стойте, сега искам да сметна на нещо, ще ви кажа по колко ще получи и трите. Ще получите, значи и трите ще получите по 6,3 см. Абе да. Защо само да тях? О, но вие сте, чакай малко, вие сте 5 човека, сега ще ви го раздема на петимата. Еми по сантиметър да си. Ще получите по 4 см. Всеки ще получи по 4 см. По 4. Математичката. Не ти повярвам в това, да Не ми вервате. срамите ли? Мен да ме Тя ти срам. да е инстаграма. Добре, сега ще го дам, чакай само на секунда. Кой град съм? От кой град си? Аз съм от София, ама пътувам постоянно по градовете. Врачи ми струва. Ти си го правил. Айде, много би пъти. Никога да си 10 пъти. Не, синока. Подигни се ходи. Ей, да си плашва момчето, бе, тук съм от камерата. Чакай ме, пази се! На Ритко мъж, чакай. На Ритко мъж. Ще казваш ли как се сега? От кой квартал си? Младост. Уау, от кое? Младост. Вие откъде сте? От... Чакай се. Лозенец. Ето мен. Ето. Последвахте. И защо ме последвам? Но ние сме такива пакети. Значи имаше и YouTube и TikTok. Така си някакъв известен значи. Чак сега, защо ме последва? Искаш нещо от мен ли? Да, много. Какво? Не може само за теб. Да, Да, ти е поискаш. искаме. Всичко по малко е най-добре. Спри ме, човек, спри ме! Ще ви скипна. Не, защо? Тя не спря ме плаши, човек, мен ме е страх от тия работи, аз съм страхлив. И виж сега, то е нормално. Но не те е страх от нас, Вал. Да. От мъже те е страх. Дори като не ги страх, други нещо е страх. Добре, значи. 20 см, кой ще стои до трите? Еми, 10 тук и 10 тук. Така, давам го само да... Всъщност на моите 10 сантиметра. Добре, ще го дам и на трите. Как? Как така? Да. А на те двамата, те само На те и двамата оставам яйцата. те му да Добре, съгласен. Добре, да. Така става ли? Добре, виж сега. Значи, на кой телефон е това в момента? На кой момиче телефон е това в момента? На кой момиче телефон е това в момента? Това е. Добре, която от трите ми пише първа, тя ще получи сандвича. Аз сме сандвича. Аз ще пиша. Която ми пише първа. Аз ще ти пиша първо.
Нямаш състезание, бе. Няма да ще конкурент. Имка ще получи първа. Опа, Йонито получава сама! Но аз съм в комплект с нея. Йони, получаваш сама, когато ти го пращам по акаунт или по спиди. Дайте ми Йони! Ето и аз. Така, Йони, кога ти пращам сама? Още днес. Десна ли си? Не си десна, нали? Чико, просто не чувам. Не си десна. Да. Добре, не си десна. На колко се губи десността? Какво? На колко се губи десността? Абе, да се разобре, а? Десна си или си? Ама защо ме викаш това? Питам, аз искам да знам, значи, добре, не. Как аз дам саламче? Добре, как да вкарам аз това салам в тази пещера, след като не знам дали е десна? Като какво? 9-6. Смисъл, ти ако си десна, смисъл и сега, ти ако си десна, аз няма да да... А? Не, това много фликин. Просто ми кажи... Бата, разбрах се.